Трагичният инцидент в завода за утилизиране на боеприпаси Миджур отне живота на 15 души. Агенцията за социално подпомагане изплати по 325 лева еднократна помощ на семействата на загиналите при взрива в село Горни Лом. Единствено близките на починалия изпълнителен директор Емил Митков са отказали сумата. Колкото и да се контролира и всеки ден да контролираме даден опасен бизнес или неопасен, ако имаш безотговорен собственик, безотговорно ръководство на предприятието, няма как служителите и работниците да са в безопасни условия през цялото време. Разбира се, контролните функции на държавата са важни, но според мен още по-важно е отговорния бизнес. След взрива в завода стана ясно, че систематично не са били спазвани условията за безопасност на труда. От изпълнителна агенция Главна инспекция по труда коментираха, че е назначена проверка в заводите за боеприпаси, която ще приключи на 21 ноември. Тогава ще стане ясно има ли още тиктакащи бомби убийци на територията на страната.